Аз не мога ли тук също да вляза? Аз съм София. Реди ли сме? Или смята, че... Фак. Да, отначало. Да. Ето маймен. Ще го повтаряме ли това? Аз не мога да го кажа втори път. Те никъде няма ме пускат скоро време. Това е, защото моят сценарист е антисоциален човек. Добре. Аз съм... Айде, да не си представите... защото ми е по-голямо. Не, тук съм сега, не можете да си представите. Ако мръднеш 50 напред, ще ми е по-лесно. Супер. Готово. Какво стана са? Какво? А как? Така. Каквото се случва... Какво? Попада в категория... Чай, че нещо ме изненада са. Не остава много. Всъщност. Чай, че като се сета и... Давай, докато ме прибавила. Фак. Малко бързо го казах, смисъл. Аз повече от това не мога да мръдна. Така? Скочи ми, къде ще ходи? Чули? Няма да ти се усмихвам. И ако още се чудите какво гледате, си ходете вкъщи. На първа ли? Отначало ли? Трябва да ям. Отначало ли сега? Ме връщат ми ято кюта. Ти и тези не сме ги гледали. Ти можеш и нарочно. Ти да отвори една тема. Да отворя. Или да не я отворя. Айде, казвай. Те са едни дългички тук. Мъж се маже с гел, с цел. Когато ни замериха с тесли и ни ръсеха... той е за пърхота. И никой не ми разказва никакъв виц днеска. Баси. Ми разказаха един за една монахиня. Към новия клип на Аеро куца ми аржентинското произношение. Но затова е френско. Просто то е толкова подут. Нямам слюнка вече. Асенката тук се радва. Сърби ми носа. Ще ме бият или аз ще бия някой? Или някой трябва да ме плесне и няма да ме бият? Но тя го размени с този Нямам слюнка. Билета на бабата беше... Ти не си ми виждал корем, откъде знаеш какъв корем? Както се виждаше на децата... Фак! Той е срещу... А сега преминаваме към социалния ни... Наистина ме задави нещо. Асенка много ми хареса така, като си много наблизо. Тук нещо не схванах майтап. Тоест майтап е с първо, така ли? Или пък за тези... И тук ли имаше виц, бати? Какъв е шибания виц на това? Бати, капитално. Ужас. Тук има още хумор.